Лекарите настояват и за промени на потребителските такси, като се предлага да се освободят от нея само пенсионери над 75 годишна възраст. Тези, които са освободени от заплащане на потребителската такса, тези, които ги освобождават, те да бъдат така добри да заплатят тази потребителска такса. Така че това е едно обръщение към НОИ, нали, които освобождават от ползването на потребителска такса, както и едно предложение за тези, които са с телкови решения, процента на инвалидност за освобождаване от потребителска такса да бъде 70, или т.е. тези, които са първа и втора група имат инвалидност. Специалистите настояват методиките, по които се разпределят направленията, да не са едностранно определени от касата, а да станат съвместни. Тоест да се приемат от двете страни, а най-добре да станат част от националния рамков договор, като там има много ясни критерии по какъв начин се разпределят. В момента тя привидно една методика и така е сравнително добре написана, но в нея липсва нещо елементарно. Примерно, колко направление изобщо разпределя националната каса, дали тя не заделя излишни резерви, и второ, няма никаква яснота по какви критерии това се разпределя по районни каси. От съсловната организация ще настояват и за промени в 8 клинични пътеки и нови процедури по анестезиология и клинична патология. Друга важна промяна, която е съгласувана с Националната здравноосигурителна каса, е специализиращите лекари да могат да работят в кабинети без задължително присъствие на специалист.